Здравейте, лескари, приятели. За втори път сме във Варна, не е случайно. Първо, обективно го наложи и календара. Два матча с варненски отбори. Тук е отбора, аз пътувах този път с тях. Господин Боримиров също пристигна за днешното събитие специално. Нямам думи да опиша това, което ме завладя след първото. Сега отново е пълна залата. Събрали сме се за един откровен разговор. Темите ще ги задавате най-вече вие. Няма да правя дълги изказвания. Наскоро се видяхме. Ще ми се да поговорим за всички аспекти на настоящето на Левски, не само за спортно-техническата част. Ще ми се да поговорим за проекта Левски на левскарите, за другите начини клуба да се справи с положението, в което все още се намира, и пред вас ще открехнем завесите и за истината, и за това какво е действителното положение. Защото напоследък така имам усещането, че в публичното пространство и навсякъде витае така едно задоволство и едно... Сякаш забравихме какво беше, а то все още е така, въпреки постигнатото през тази година. За това, че въпреки неблагоприятните резултати напоследък, или поне неочаквани за повечето, за нас не съвсем, има това доверие, което виждаме както на стадиона онзи ден, Черно море, така предполагам и други ден, така и днес интерес към настоящата среща. Добър вечер от мене. Ще говоря малко по-високо, аз имам тия навици. Така. Вече имахме една среща в Варна. Знам общо взето и виждам какъв огромен интерес има от присъствието на мачовете и присъствието по срещите. Знам също така, че основните въпроси винаги, които вълнуват нас, левскарите, са крайна сметка какво се случва с отбора на терена, основно и за футбола. На моменти през годините се бяхме концентрирали цяло върху последните години, дали ще се случи нещо на терена или не. Допуснахме други неща да излезнат извън контрол. И сега се надявам с общо усилие да вървиме всички напред. Имахме така и добри, и лоши моменти от последната среща до сега, но се радвам, че отново сме Варна. Онен видях отново препълнен сектор нашия си сектор. Препълнен. Даже днеска споделих, че трябваше да отворят и другия сектор, за да може наистина да видят какво е публика, да присъства и да подкрепя отбора си. Така че също съм доволен и щастлив от това, че имаме едно взаимно разбирателство, взаимна подкрепа от както сме вече една година заедно, което е най-важното. Напредваме в всяко видово естество, но после може би ще има и по-конкретни. Естествено имаме така и вече създадени начини за помагане на клуба, за Сдружението за Левски на левскарите, за други кампании. Имаме какво да си говорим, да си кажем истината, защото това е тя някой път трудно се преглъща или трудно така човек е асимилиран, но трябва да съзнае истината, за да можем да вървиме напреде. Пак казвам, от годината вече както мина, нещата са доста напреднали. За да минем вече към разговора, после ще бъда по-конкретен, каквото ви интересува по отбора и по възможностите, евентуално за по-добро представяне на отбора, като чисто като резултати. Защото общо взето в игрови план, в игрови аспект, чак толкова големи забележки нямаме, да имаме като резултат да подобриме най-вече успеваността в завършната фаза. Но това са проблеми, които всички си ги знаем и ще ги коментираме без никакви проблеми.